Министерството на здравеопазването излезе с важна информация за родителите, чиито деца ще посещават ясли, детски градини и училища, за необходимите документи и изследвания. Таня Точева ще бъде председател на журито на предстоящ международен фестивал. Това сподели музикалният педагог за новините на телевизия БАЦ, като допълни, че се чувства изключително полоскана от гласуването и доверие. Боксов клуб Лъвовете ще вземе участие в предстоящият боксов турнир, който ще се проведе в град София тази събота. Състезатели на клуба от различни категории ще се борят за медали на спортното състезание. Важна информация за всички жители на община Петрич, на които им предстои подмяна на личните документи. Добър вечер, уважаеми зрители! Това са новините на телевизия БАЦ. В четвъртък, 3 септември, аз съм Любка Митева. Министерството на здравеопазването излезе с важна информация за родителите, чиито деца ще посещават ясли, детски градини и училища, за необходимите документи и изследвания, които трябва да представят във връзка с началото на учебната година, при постъпване за първи път или възобновяване на посещенията в ясла или детска градина. По-рано здравният министър професор Константин Ангелов заяви, че новопостъпилите деца в детски градини и ясли, както и отсъстващите повече от 2 месеца от учебни занятия, ще трябва да направят задължително изследване. И още нещо важно, родителите на по-големите ученици пък ще имат задължението да предоставят декларация, че детето им не е имало контакт с заразно болен. Медицинска бележка от личен лекар няма да бъде изисквана, това е медицински целесъобразно, а за да изчистим максимално възможните рискове в тази ситуация, коментира той. Здравният министър още веднъж припомни, че ако бъде установен случай на зараза в училище, той попадне в обхвата на задълженията на съответното РЗИ, а тестовете за контактните деца ще бъдат безплатни. За учениците. На училищните власти трябва да бъде предоставен талонът за здравословно и имунизационно състояние на ученика към датата на започване на учебната година, така нареченият картон или лична здравна профилактична карта. Това може да направи както родителя, така и общо практикуващият лекар по служебен път. Предвид епидемичната обстановка и с оглед предотвратяване струпване пред кабинетите на личните лекари, талонът може да се предостави до един месец след началото на учебната година, а не както досега в 7-дневен срок. При провеждането на задължителна имунизация или реимунизация от националният имунизационен календар, по-късно данни за нея могат да се предоставят допълнително на училището. За деца, които посещават ясли и детски градини, за новоприетите в детски градини деца се изискват следните документи. Здравно-профилактична карта, попълнена от личният лекар и данни за имунизационният статус на детето. Отрицателен резултат от изследване за патогенни чревни бактерии и чревни паразити, извършено не по-рано от 15 дни преди постъпване в детската градина. Изследвания на кръв и урина, извършени в едноседмичен срок преди постъпване на детето в детска градина и медицинска бележка от личния лекар за липса на контакт с заразно болен. За новоприетите в ясли деца се изискват следните документи. Здравно-профилактична карта, попълнена от личният лекар и данни за имунизационния статус на детето. Отрицателен резултат от изследване за патогенни бактерии и чревни паразити, извършено не по-рано от 15 дни преди постъпване в детска ясла. Изследвания на кръв и урина, извършени в едномесечен срок преди постъпване в яслата. Изследване с отрицателна реакция по Весерман за единият от родителите, извършено в 6-месечен срок преди постъпване в яслата. И медицинска бележка за липса на контакт с заразно болен. От Министерството обръщат внимание, че при деца, които възобновяват посещенията си в детски градини и ясли, вместо медицинска бележка за липса на контакт с заразно болен родител, могат да декларират обстоятелството, че им е известно детето да е в контакт с заразно болни или не и нямат признаци на заразено заболяване през последните 14 дни. За деца, които възобновяват посещенията си в детска градина и ясла при отсъствие за повече от 2 месеца, се предоставя еднократен отрицателен резултат за чревни паразити. Таня Точева ще бъде председател на жури на предстоящ международен фестивал. Това сподели музикалният педагог за новините на телевизия БАЦ, като допълни, че се чувства изключително поласкана от гласуваното и доверие. Още 2 предстоящи фестивала очакват госпожа Точева, която ще се включи в журито, за да оценява изпълненията на участниците заедно със своите колеги. На предстоящият фестивал в град Русе, освен че тя ще бъде жури в него, ще вземат участие и някои от нейните възпитаници.
В края на лятото се виждаме. Предстоят изключително интересни обаче за вас неща. Ще журирате. Бихте ли ни казали къде и кога, защото доколкото разбирам, не е на едно място. Да, наистина, за мен беше огромна приятна изненада за това, че бях поканена да участвам и да бъда президент на международното жури на фестивала в Косово, който се казва АМОЛ. И наистина тази покана ме накара да се почувствам наистина един добър, справил се с работата си член на жури от други фестивали. Защото за да ме поканят да бъда президент на този фестивал, президент на журито, това означава, че ми гласуват огромно доверие. Огромно, защото все пак не е в България и да. Български педагог ще бъде президент на жури в Косово. Изключително голямо признание за вас. Чувствате ли се поласкана? Много. Много наистина и много изненадана бях, защото аз от 7 години съм член на жури в едни от най-престижните фестивали в Европа и предполагам, че моята работа на тези фестивали, начина по който аз съм гласувала, начина по който съм правила своите, писала своите оценки, явно оказва това влияние върху колегите. Също така имам покана да бъда член на международното жури на фестивала в Италия, в Сицилия. Есента предстои фестивала в Полша, където един етап ще бъде онлайн, другия, ако всичко е наред с пандемията, ще бъде там, в Полша. След това декември месец е фестивала в Рига, в Латвия. Изобщо много-много фестивали предстоят. Надявам се това най-после извънредно положение да приключи и нещата да си тръгнат така, както са били до сега. Освен това, в България предстои един много красив и хубав фестивал — Северно сияние в Русе, където там съм също в журито, което благодаря на моя колега за това, че няколко години вече съм член на това жури. Богата, наситена програма. Абсолютно. Искам да... И лятото не спряхме. Те продължиха конкурсите. Аз на много от колегите отказах да бъда в журито, тъй като децата излязаха ваканция, аз не работех с тях и просто нямаше как. Искам да ви попитам от опита, който имате през годините, защото вие организирате фестивал в Петрич, не само журирате. Кое е по-трудното — да организираш и да съблюдаваш целия фестивал през дните на провеждането му или да журираш от скамейката на журито? Често казано, журирането е по-трудно, защото на фестивалите, на които аз съм член на жури, международните фестивали извън България, там не отиват случайни деца. Там отиват деца, които имат специални покани, които са показали своя талант на наши фестивали в България. Колегите всички следят как се развива едно дете и изключително трудно да оценяваш много, много талантливи деца. Там въпросът е на стотни. И наистина, като член на жури ми е по-трудно, отколкото организацията на фестивала Изгряват звезди. Аз пожелавам успех на предстоящите журирания, защото те са няколко, и когато приключат, ще се срещнем отново, за да споделите вашите впечатления. Да, разбира се, защото на тези фестивали участват мои възпитаници. Ще участват мои възпитаници. Искам да поясня, че на тези международни фестивали аз като представител на България нямам право да гласувам за участници от България. Така че... И така е редно, абсолютно. Така че наистина пожелавам успехи на моите възпитаници. Боксов клуб Лъвовете ще вземе участие в предстоящ боксов турнир, който ще се проведе в град София тази събота.
Състезателите на клуба от различни категории ще се борят за медали на спортното състезание, предвид факта, че миналата година на същия турнир са получили такова признание. Президента и треньор на клуба Георги Караколев е спокоен за предстоящото представяне, тъй като боксьорите са добре подготвени за събитието. Изключително така нахъсваща новина за бокса в клуб Плъвовете. Участие в турнир този уикенд след дълга пауза заради коронавируса. Къде и кога ще бъде той? Да, здрасти. Имаме специална покана от президента на бокса клуб Кико, Кирил Бонев. Турнирът ще се проведе този уикенд в град София, в спортната зала на боксов клуб Кико. Ще участваме с 5 състезател в различни категории и това е като цяло. То, тази събота, това ще бъде 11-то издание, доколкото разбрах от тебе. Да, миналото година участвахме пак, спечелихме доста медали от там и купата за най-борбен боксер на целият турнир. Едно момче от нашите спечели. И... Какви са очакванията за тази година? Ти имаш наблюдения, тренираш всички, които са в боксов клуб Лъвовете, очаквания? Очакванията са ми голями, да, имаме големи амбиции, това сте се, всички трябва да се поверим с медали, очакваме да има и златни. Най-малкият участник на колко ще бъде за тази събота, защото каза различни категории, но предполагам и различни възрастови граници. Да, най-малкият на 12 години, той е на 44 кола играе, Георги Ермазов се казва. Минал година стана шампион, дано и тази година пак да ни зарадва със злато. Така, твоето виждане какво е, има ли шансове за големия бокс? Да, според мен има, ако продължава така. Към момента колко са децата, които са в боксов клуб Лъвовете, които искат да тренират бокс конкретно? Ми имаме доста. В принцип състезателите са по-малко. Състезателите са около 15 човека. Любителите, дето тренират, са около 40-50 човека има. Как се подготвяте за едно подобно състезание с такъв форум? Каза, че сега ще имаш тренировка отново. Да. Каква е подготовката на тези, които ще се явят на състезанието? Подготовката на състезателите е съвсем различна от тези на любителите. Тренираме доста по-усилено с тях. Понякога път правим дворазови тренировки. Преди една седмица се завърнахме от лагер. Затова са доста подготвени момчетата. Къде бяхте? На Лопово, в хижа Лопово бяхме за 3 дни. Там тренирахме доста. Това всъщност ние го коментирахме в преден репортаж в новините, че ще имате такъв боксов лагер. Да. Лагер е преминал много добре, всички са много доволни. Децата останаха доволни, родителите също. Очакваш ли това да се превърне като една традиция за следващи години, лагера конкретно? Да, разбира се, ще го организираме и на други места. До година мислим да нещо за морето. Чудесно. Какво би казал на твоите състезатели, които на в събота им предстои участие на турнира в София? Пожелавам успех на всички и вярвам на всички. Знам, че се печелят медали. Важна информация за всички жители на община Петрич, на които им предстои подмяна на личните документи. Във връзка с увеличеният прием на заявления за издаване и подмяна на български лични документи и с цел улесняване на гражданите при тяхното административно обслужване, до 11 септември 2020 година включително, звено български документи за самоличност при ОДМВР Благоевград ще работи със следното работно време. Подробности вижте в следващия репортаж. Във връзка с изтичащият голям брой български лични документи през 2020 година и очакваният увеличен прием на заявления за издаване и подмяна на български лични документи, с цел предотвратяване струпването на голям брой граждани пред гишетата на звената български документи за самоличност и избягване на напрежение, ОДМВР Благоевград призовава гражданите да подменят личните си документи преди изтичането на крайният срок на тяхната валидност. Напомняме, че всички български граждани с постоянен адрес на територията на цялата област Благоевград могат да подават заявление за издаване на лична карта или паспорт, обикновена услуга до 30 дни, във всяко звено български документи за самоличност на ОДМВР Благоевград. Заявленията за бърза и експресна услуга се подават само в ОДМВР Благоевград. Готовите документи се получават там, където са подадени заявленията. Всеки български гражданин, притежаващ български валиден квалифициран електронен подпис, може да подаде заявление за издаване на лична карта или паспорт по електронен път на страницата на МВР Благоевград. По закона за мерките и действията по време на извънредното положение, обявено с решение на Народното събрание от 13 март 2020 година, срока на валидност на личните карти, който изтича в периода от 13 март 2020 година до 31 октомври 2020 година, се удължава с 6 месеца. За срока на удължаването личната карта е валиден идентификационен документ за самоличност само на територията на Република България. По искане на лицето, нова лична карта може да се издаде и преди изтичането на удължения 6-месечен срок.
Срока на валидност на свидетелствата за управление на моторни превозни средства, който изтича в периода от 13 март 2020 година до 31 октомври 2020 година, се удължава с 6 месеца. За срока на удължаването на свидетелство за управление на моторно превозно средство е валиден индивидуален удостоверителен документ за правоспособност за управление на моторно превозно средство само на територията на Република България. По искане на лицето, новото свидетелство за управление на моторно превозно средство може да се издаде и преди изтичането на удължения 6-месечен срок. Във връзка с увеличеният прием на заявления за издаване и подмяна на български лични документи и с цел улесняване на гражданите при тяхното административно обслужване, от 10 август 2020 година до 11 септември 2020 година включително, звено български документи за самоличност при ОДМВР Благоевград ще работи със следното работно време: РПУ Петрич от понеделник до петък от 8 часа до 17.30 часа без прекъсване. Благодарим ви, че избрахте новините на телевизия БАЦ. Следващата емисия новини е в 21 часа и 30 минути. От името на дежурният екип ви желаем спокойна вечер, дами и господа! Времето ще бъде предимно слънчево. Около и след обяд над западните и планинските райони от страната ще се развива купеста и купесто-дъждовна облачност и на отделни места там ще превали. Ще продължи да духа слаб вятър от изток-юго-изток. Максималните температури ще са предимно между 30 и 35 градуса. Атмосферното налягане ще се понижи и ще е по-ниско от средното за месеца. На Черноморието ще бъде предимно слънчево. Ще духа слаб изток-юго-източен вятър. Максималните температури ще са между 26 и 29 градуса. Температурата на морската вода между 23 и 25 градуса. Над планините преди обяд ще е предимно слънчево, около и след обяд ще се развива купеста облачност. На отделни места ще превали. Ще духа доумерен югоизточен вятър. Максималната температура на 1200 метра ще е около 23 градуса, на 2000 метра около 16.